ВВС за чудесната инициатива. Това, на което сме свидетели днес, не е просто възстановяване на един самолет, чисто физически. Това е възраждане на българския авиационен дух. Онзи дух, който преди 100 години ни постави и утвърди като водеща световна авиационна сила. Също така искам да благодаря на целият инициативен комитет и на изпълнителите, които успяха да възстановят този самолет, за да го има днес. И особено радостно е, че виждаме толкова много малка и лека авиация. Защото без малка авиация няма и голяма авиация. На всички участници днес пожелавам прекрасно настроение, чисто и високо небе. Успехи!